Всички тук сме християни, нали? Има ли някой, който изповядва друга вяра, друга религия, друго мислене? Добре, искам да задам един въпрос по възможност на дама, по възможност да е женена. Има ли желаещи да посочвам? Добре, ако няма желаещи, може и кандидат болка, смисъл. Добре, Мони, заплюх си тебе, защото ти... Добре, няма значение. Съгласна ли си твоя бъдещ съпруг, Митко, да ти изпраща една хубава картичка с едно послание от сорта на обичам те, готов съм на всичко за тебе, два пъти в годината и през останалото време нищо от този сорт? Не си съгласна, Митко, чули? Благодаря ти за отговор, това е правилният отговор. Но ние, които казваме, че сме християни, които казахте или други, които казват, много често правят нещо подобно. Правят едни послания до Бог два пъти в годината, обикновено на Възкресение и на Рождество. Отиват на църква, черковат се, запалват свещи там, където трябва да се запалят. Може би дават някаква милостиня, дарение, спазват някаква традиция, нахранват някой гладен. Но през останалото време си гледат работата. Има и други хора, които го правят по-често. Може би веднъж седмицата. Може би в неделя. Отиват на църква, спазват някакви ритуали, странни ритуали. Някой ги кара да стават прави и да пеят. Тия, които закъсняха, не знаят защо се смеем. Но Исус ни показа защо да го правим. Когато Исус дойде за първи път в живота ни, ни показа как да му служим. И ние, които ходим поне веднъж на църква в неделя, придобиваме някакви християнски навици, имаме някакви християнски разбирания или убеждения, което звучи може би по-добре, но такива връзки с нашия Бог, с нашия любим Бог, нямат розово бъдеще. Митко, само два пъти. Или само веднъж на седмицата. Ние трябва през цялото време да изпращаме послания, съобщения и да показваме с живота си на Бог, че го обичаме. И Исус го показа с живота си. Той разви много странни учения. Не знам, от сорта на обичай враговете си. Или пък убеждавайте злото чрез доброто. Ако някой ви накара да вървите една миля, ако това изисква закона от вас, втората да е доброволно. Шамари, нали, прощавайте 7 пъти, по колкото искате по 7. Това не бяха ли ни странни учения, не чувани до сега? Да. Исус ги направи с живота си. И това са неща, които са написани в Библията. Чели ли сте ги? Ако някой не е чел, съветвам го да се намери Библия, това е една скоба, всяка Библия е добра. Независимо дали е православна, католическа или протестантска. Ако имате желание, ако я четете с разбиране до толкова, че трябва да четете, ще видите тези неща и ще видите, че Христос ще дойде за втори път, за да възстанови царството си. И днес ще говоря за това отново. За цар, за царство, за възстановяване. И пасажът, който ще разгледаме, е естествено от Лука, от нашата поредица. И ще стане въпрос за един цар, който оставя своите поданици, но ще го прочетем след малко. Това е една притча. Притчата за 10-те мнаси. Може би не е толкова известна притча, като някои други, но съм сигурен, че може да научим някои неща и от нея. И преди да я прочетем, ми се иска да кажа нещо за притчите, едно кратко напомнение, какво всъщност представляват те. И това е притчата и това е история, с която Исус желае да предаде някаква духовна истина, която е нова и непозната за хората. Като той обикновено използва аналогии, илюстрации или някакви истории, които са познати, които са близки до хората, които те знаят. Всъщност той черпи
тези истории от своето ежедневие, на хората ежедневието, или пък от исторически събития, които са се слушали, или пък от земеделието много често, социална политика. И така е, ще бъде и в нашата притча днес. Тя е основана на исторически момент, много познат на хората в Юдея, по-скоро в Ерихон, този голям град Юдея. И така може да отворим в Лука, Евангелието от Лука, 19 глава, от 11 до 27 стих. Притчата за 10-те маси. И като слушаха това, той прибави една притча, защото беше близо до Йерусалим, и те си мислиха, че Божието царство веднага ще се яви. Затова каза: някой си благородник отиде в далечна страна да получи за себе си царска власт и да се върне. И повика 10 от слугите си и даде им 10 маси и рече им: търгувайте с това, докато дойда. Но неговите граждани го мразеха и изпратиха след него посланици да кажат: не щем този да царува над нас. И като получи царска власт, се върна, заповяда да му повикат онези слуги, на които бе дал парите, за да узнае какво са препечелили чрез търгуване. Дойде първият и рече: господарю, твоята маса спечели 10 маси. И рече му: хубаво, добре слуго, понеже на твърде малко се показа верен, имай власт над 10 града. Дойде и вторият и рече: господарю, твоята маса принесе 5 маси. И рече на него: пъди и ти над 5 града. Дойде и друг и рече: господарю, ето твоята маса, която пазих скатана в кърпа, защото се боях от тебе, понеже си строг човек, задигаш това, което не си положил, и жениш, което не си посял. Господарят му каза: ще те съдя със собствените думи, зли слуго. Знаел си, че съм строг човек, задигам това, което не съм положил, и жена, което не съм сял. Тогава защо не вложи парите ми в банката, и аз като си дойдех, щях да ги прибера с лихвата. И рече на присъстващите: вземете от него масата и дайте я на този, който има 10 маси. Рекаха му: господарю, той има вече 10 маси. Казвам ви, че на всеки, който има, ще се даде, а този, който няма, от него ще се отнеме това, което има. А онези мои неприятели, които не искаха да царуват над тях, доведете ги тук, посечете ги пред мен. Увлекателна история, може би сте я чували, и звучи много познато като притчата за талантите, ако се спомняте, която е описана в Матей 25 глава. Но колкото и да има прилики, все пак това са различни истории, с различно приложение, с различно разбиране, така че няма да ги бъркаме, няма да ги смесваме. Историята, която четем днес, се случва навлизане в Йерусалим преди Страстната седмица. Историята за талантите, притчата, писана в 25 глава на Матей, се случват няколко дена след тази, в средата на Страстната седмица. Така че двете истории са самостоятелни, самодостатъчни. Набързо казвам, за тези, които не чуха историята. Един владетел има поданици. Казвам: заминавам от някъде. Давам ви на всеки по една маса на 10 човека. Правете бизнес с нея. Размножете ги. Аз ще се върна. Не знаете кога. И след като се върна, ще видя какво всеки е направил с това. Какво всеки е припечелил. И след като тръгва, виждаме, че има други хора, които го мразят. Те се свързват с поданиците на другата страна и казват: не искаме този да управлява в нас. Този, който трябва да коронясва, този млад самонаден цар, нека да не го прави. Това не е нашият избор. И горе-долу това е историята, от която вадим три извода. Виждаме, че има три групи вида хора. Първата — тези, които направиха това, което трябваше да направят, докато царя го нямаше. Втората — онези, които не направиха това, което трябваше да направят, докато царя го нямаше. И третата — тези, които го мразеха. Тези, които направиха, което трябваше, бяха възнаградени. Вторите, които не направиха, което трябваше, бяха отхвърлени. А тези, които го мразеха, бяха унищожени. Това прочетахме набързо в тази история. И искам да ви кажа, че
може да звучи някой скучно, но историята е уникална, защото тя включва всеки един от вас. Има само три възможности. Или сте истински слуга на царя, или сте фалшив слуга на царя, или сте негов враг. Това е една от уникалните притчи на Исус, която с нея успява да включи още веднъж цялото човечество. И не е трудно да разберем за кого става въпрос, нали? Кой е този цар, който отива да получи, да бъде коронясен и да получи царска власт за себе си? Исус Христос. Знаем, при своето възнесение, той отива при Бог, ще бъде коронясен. Ние е коронясен. Кои са 10-те слуги, на които беше дадено в нас? Това сме всички ние хора. И на нас, на всеки, тук забелязвате ли какво се казва? На всеки даде маса. На всички Господ е дал нещо. Господ е вложил в нещо. След като се върне, той ще се справи по начина на това, какво са се справили. Темата на моята проповед днес. Верни, фалшиви или врагове. Само за минутка ще се помоля. Боже, Господи Исусе, благодарни сме за Словото Ти, благодарни сме за думите Ти, благодарни сме за поученията, притчите, за всичко това, което си ни оставил, Господи, за наше поучение, за наставление. И сега те моля, наистина отваряй ушите ни, сърцата ни, Боже, говори ни и нека, Боже, Ти да говориш Твоя Дух, да действа, Той да променя, Той да, Господи, да води цялото богослужение. В името на Исус. Амин. Почвам от начало. Стих 11. И ще ги разглеждаме един по един. И като слушаха това, той прибави и каза една притча, защото беше близо до Йерусалим и те си мислеха, че Божието царство щеше веднага да се яви. Като слушаха това, какво слушаха? Ако се върнем в началото на главата, там където спря Трифон всъщност или миналата седмица говори за този паралия, слушаха това. Историята за спасението на Захей. И стигаме до един много важен стих, 10-ти, преди този 11-ти, който прочетах, който за мен е много важен стих, който обяснява много неща от Новия Завет. А именно, 10-ти стих. Защото, може би не, защото дойде човешкия син да потърси и да спаси загубеното. И това беше основната теза на Исус. Защо слезна на тази земя? Защо дойде Исус? Има много пастори, които имат дълги проповеди, дълги поредици, дълги поучения за това какъв е смисъла на идването на Исус на тази земя. А Исус го каза само в един стих. Да, той говори факта, за факта, че човешкият син дойде, за да търси и да спаси това, което беше загубено. И той знаеше какво си мислят хората. Те си мислеха, че Божието царство е на път да се изпълни веднага. Божието царство идва. И знаете еуфорията, когато Исус навлизаше в Йерусалим. Толкова години робство. Стария завет, няма пророци, мълчание. И те виждаха в Исус нещо ново. Виждаха Исус наистина като Месия. Те му казваха, ето царя идва, знаете историята. Но Исус побърза да им каже, хора, тук съм за нещо ново, за нещо друго. Тук съм за да извърша делото на спасение. Тук съм за да търся тези, които бяха загубени. И той ще дойде втори път за да стане царството си. И преди той да бъде цар, той ще бъде спасител. Преди да се стане цар, Господ има да извърши спасителна работа. Така че той знаеше мислите им, знаеше очакването за това царство, което Исус наистина много говори за него и се опита да им обясни защо не е дошъл. Той им каза, че не е тук за да свали управлението на Рим, нито пък е дошъл да оправи всички грешки и несправедливости в социалната политика. Той не е дошъл за да направи света по-морален или чист, или пък да остави някаква икономическа справедливост и да въздаде някакъв еврейски триумфализъм. Той беше тук, за да спасява, да извърши делото на спасението. И не случайно и заглавието, слогана на
на нашата тема на Фукай, на Лукай, Спасителят на света. Така че той дойде да предложи спасение на всички, които щяха да признаят своята грешна природа и щяха да повярват в него. И като се замисля, неговите истории всъщност, които четяхме до сега, винаги бяха за това. За изгубена паричка, драхма, за изгубени синове, за изгубени овце и мразен от всички, но обичан от Бог. Но след това истории, които водиха до спасение на много прокажени, болни, слепи и въобще до истории, които водиха до спасение на много мъже и жени. И всичко сочеше, че неговото царство идва и е готово да се изпълни. Дори и фарисеите го запитваха: добре, ти говориш за Божието царство. Кога ще дойде Божието царство? Исус в 17 глава, 21 стих им казва: Божието царство е сред вас. Но те не го разбираха. Той се опитваше да им казва, че той не е тук, за да оправи всички земни злини, или пак да установи някаква справедливост, или да спре злоупотребите, да сложи край на бедността, престъпленията или корупцията. Не. Той идваше тук, за да потърси и да спаси това, което беше загубено. Но следващия път, когато щеше да дойде, той щеше да дойде, за да управлява. Вече коронясан като цар. И щеше да промени всичко в новото царство. Щеше да създаде нов свят. Красив, чист. Щеше да промени дори природата. Щеше да създаде фонтани, водопади на сухи места. И той ще царува с правда, с мир. И това щеше да бъде в следващия път. И така че в стих 11 от нашата история виждахме, че ентусиазма се покачваше. Хората бяха пошторели, сваляха си дрехите, слагаха ги пред магарето, казваха Осана на Давидовия син: царят идва, царството идва, спасени сме. И ни е интересно, защото дори и апостолите не разбираха това. Защото след възкресението, след като са живели всичко това обучение, 3 години и половина с Исус, те го питаха: добре, сега ли ще възстановиш царството на Израел? И се чуха, те не чуваха ли всички истории, не слушаха ли как в Матей 25 глава казвах, Исус им говореше, че младоженеца отива, ще се забави. Те пропуснаха частта с неговото възкресение, въпреки описано в Исаия 53 или в Псалом 22, въпреки че те се опитваха да тълкуват пророците Исаия, Захария, Малахия. Пропуснаха и частта с възкресението, описано в Псалом 16. Но Исус беше дошъл да търси и да спасява. Стих 12. Затова каза: някой си благородник отиде в далечна страна да получи за себе си царска власт и да се върне. В гръцкия превод четем, че този мъж, за когото е отишъл, този благородник. Казвам гръцки превод, защото няколко пъти съм се чудил, добре, защото трябва да има и еврейски, и арамейски, и гръцки. Аз си мислех, че български език е богат, но когато четем в истинския превод, в основния превод, който е написан на Библията, виждаме самата същина и някои пъти има много повече синоними, които описват цялата история. Така че в гръцкия превод четем, не съм изкарал как звучи думата на благородник на гръцки, защото беше сложна и има още много думи, които съм сигурен, че ще забравите. Но там се описва, че този мъж е бил с необичайно раждане, необикновено, благородно или значимо раждане. Говорим за този, който е заминал, благородника. Този, който отива в далечната страна. И важният момент тук е, че хората не знаят кога ще се върне. Четяхме, той дава мнаси. Също се мнаса е пари. Не знам дали хората, когато казваме мнаса, това е парична единица в това време. Този господар дава определена сума пари, казва на хората си: идете и размножавайте ги, правете бизнес с тях. И те не знаят кога той ще се върне, това е важен момент. Знаем за кого говорим? Исус Христос при своето възнесение седна от ясно на Исус и той в момента е в положение на своята коронация. Той е коронясан и ще бъде цар на царите. Когато се върне, всички ще бъдем отговорни пред него. Стих 13.
и повикат десетима от слугите си и даде им 10 наси и рече им: търгувайте с това, докле дойда. Повика 10 човека, своите слуги, даде им 10 наси. Между другото, четах, че това се равнява на около 3 месечни заплати. Това, което им е дал. Ако обърнем в пари, не знам, една средна работна заплата, не знам колко, но да кажем около 4000 лева. Даваме 4000 лева и им е казал: аз заминавам. Искам това, което ви давам, като се върна, да работите с него. Защо го направи? Може би, за да покажат своята лоялност, да покажат своята любов, да покажат своето уважение към този цар. И ако искат да влезнат в ползите на това царство, което щяха да имат, те трябваше да са лоялни към този цар. И това е призив и за нас да живеем достойно, без да виждаме царя, защото той отсъства. И всъщност това, което ще се случи, ще покаже как са се справили. Както казах, има три групи хора, но има само две групи слуги. Едните са верните, вторите са фалшивите. Стих 14. Но неговите граждани го мразиха и изпратиха след него посланици да кажат: не щем този да царува над нас. Те призоваха краля на това кралство да не коронясва този млад цар. Това не е техния избор. Те не го искат, те не го обичат. И тук има нещо важно. Всички ние принадлежим на Христовото царство, Божието царство. И може би ти да отхвърляш Христос, може да не вярваш в Христос, може да си мюсюлманин, може да си атеист, будист или какъвто искаш да си, но искам да ви кажа, че Христос ви притежава. Вие сте Негово творение, Той притежава целия свят. И има много хора, които не разбират това. Хората си мислят, че ако отхвърлят Христос, то няма да има нищо общо с тях. Но това не е така. Те дори смятат, че ако не мислят, не говорят и въобще дори да го приемат, искам да ви кажа, че Христос има всичко общо с вас, всичко общо с тях, защото Той е суверен над целия свят. И вие живеете в Неговата държава, над която Той царува. И има пълната власт. И в Филипяни 2 пише, че всяко коляно ще се преклони. Всяко коляно. Между другото, никъде в историята не пише защо го мразиха. Никъде не се казва имаха ли причина да го мразят. Но дори днес е така. Дори много хора в света, без да познават Исус, те вече го мразят. Отношението ме е богохулно. Мразят вярващите, мразят Евангелието, мразят Словото. Но Господ един ще се върне коронясан като цар на царете и Господ на господарите. И те никога няма да успеят да го откажат от славния престол. И тогава Той ще се върне като цар. И Той ще се върне като техен съдия и най-вероятно като техен палач. Историята продължава в стих 15. И като получи царска власт и се върна, заповяда да му повикат ония слуги, на които бе дал парите, за да знае какво са препечелили чрез търгуването. Тук вече приближаваме в историята към второто пришествие на Христос, когато Той наистина идва да възстанови царството си. И след като получи царството, ние знаем историята, защото преди да разглеждаме Лука, разглеждахме откровението. Знаем величеството на тази картина, как Исус идва с цяла войска ангели, слиза на бял кон, всички свети и установява своето царство. И всичко това, което пророкуваха пророците преди него или написаха учениците си в Евангелията и посланията, ще се случи. И в този момент ще има славна награда. И тук няма да разгледам хронологията на събитията, ще споменем само, че когато Исус дойде, ще настане счетоводно време. Тогава ще видим какво сме направили с нашите пари и нашите неща, които ни е дал като негово владение. И първият дойде. Той се появи в стих 16. Дойде прочие първият и рече: Господар, твоята мнаса спечели 10 наси. Обичам това. Учителю,
господарил. Той е толкова уважително, той е толкова нежен, толкова добър. Той ни каза: шефе, искаш да видиш какво направих сега с твоята маса? Виж тук тия документи, що е ордер, всичко това направих, докарах 10 маси, виж този баланс. Не, той каза: масата ви направи още 10 маси. Има някаква кротост от този човек. Той е някакси благ. Той отдаде цялата слава за това, което беше случило на този цар. И той просто му каза: аз пуснах вашата маса в действие. Това беше вашата сила, това беше вашето влияние. Вие бяхте средата, вие бяхте поводът да се случи всичко това. И в стих 17 те му казва: и той му каза: браво, добри и верни слуга. Тъй като си бил верен в много малко неща, има и в вас на 10 града. 10 града. Значи, дадаха ви 4000 лева и след това ви правят управител на 10 града. 3 месечни заплати в динар. Не в лева. Мисля, някой ако му дам 4000 лева, да мисля, че... Не мислите ли, че този господар е щедър? Казвам, взими тези градове в този регион. Взими това владение за твое. И владей. И искам да ви кажа, че това нещо ще се случва и на нас. Ние също ще управляваме в Божието царство. Много действителни градове. Може би планети, може би звездите, галактиките. Браво, добри и верни слуга. Ти взе това, което ти дадох, това, което имаше силата да расте само по себе си, и ти го умножи десетократно. И това е призив за нас да живеем живот като доверие. И Бог влага в нашия живот малко и го максимизира за Негова чест и слава. Дойде и вторият, 18 стих. Дойде и вторият и рече: господарю, твоята маса принесе 5 маси. Със същия вид смирение. Господарю, учителю. И нека да си признаем нещо. Не всеки има едни и същи способности. Не, така? Не всеки има църква с еднакви размери. Не всеки има служение с еднакви размери. Не всеки получава еднакви подаръци. Но той каза: твоята маса, Господи, Господар, Цар, твоята маса, в моите ръце направи всичко това. И Господарят му рече на него, 19 стих: бъди и ти над 5 града. Мислите ли, че той е щедър Господар, добър Господар? И тук срещаме първата категория — верните служители. Те бяха истинските вярващи, те бяха тези, които искаха да служат, тези, които показаха любов, които показаха лоялност, които показаха съпричастност към царството. Те казаха: вашата маса направи това. Вие създадахте средата, с което се случи. И те получиха своята награда — добри и верни слуга. И бяха наградени през хилядолетията. И както се казва в 1 Коринтияни 6, стихове 2 и 3, ние ще управляваме наистина в царството. Там се казва, че ще имаме власт дори над ангели. А 12-те апостоли ще управляват 12-те израелеви племена. И така, верните ясно бяха посочени тук. И в бъдеще видяхме, че ще има славна награда за теб и за мен, за всички верни. Награда от чисто злато, сребро и скъпоценни камъни. И тогава Господ ще излива щедро над вас. Толкова, че няма да може да си представим. Библията казва: око не е видяло, ухо не е чуло, на човешко сърце не е дохождало. И всичко това Господ го е приготвил за тези, които го обичат. Те, които бяха верни. Сега преминаваме към фалшивите. От верните към фалшивите. Втората категория. Стих 20. Дойде и друг и рече: Господарю, ето твоята маса, която е пазих, скътана в кърпа. Дойде друг. Тук гръцката дума за друг е различен и може би ортодоксален. Идва съвсем различен тип, вид човек. Такъв, който
може би не му пука. Имало е една мъдрост, поговорка от древните там фарисеи, които казват, то не е, може би, поговорка, не е мъдро, защото то е логично. Не носете нищо ценно със себе си, нито пък го завивайте в кърпа. Нали, защо стихът е точно такъв. Пак казвам, се използва истории, които са близки до тях. И може би нормално, когато носите нещо ценно във вас, пара, злато, едва ли бихте държали със себе си в джоба, в кърпа. И какво казва този господар? Господаро, ето вашата маса, не съм я загубил, всичко е точно, пазих я, скатана или скъцана, не знам къде е ударението, в кърпа. И вземи си я, давам ти я. Лесно е да завидите нещо в кърпичка и да продължите живота си напред. Когато някой ви даде някаква отговорност, дали е добре да кажем, добре ще го направя, но пък да не го правиш и да продължиш напред. Този слуга беше невнимателен, безполезен, мързелив. Той не искаше да се доказва. Той не му пукаше за това какво мисли господаря, каква беше идеята му, каква беше целта и нямаше желание да му угоди. Може би имал желание да се върти около благородника за някакви корисни цели. И какво му отговори всъщност? Трябваше да се оправдае, защо го е сложил в кърпичка, въпреки че там фарисеите са казвали, не носете нищо в кърпа, защото можеш да го загубите. Стих 21. Ами аз боях се от тебе, понеже си строг човек, задигаш това, което не си положил и женеш, което не си посял. Така звучи човек, който е воден от страх, а не от любов. Страхувах се от тебе, господа, ти си толкова строг, ти си толкова лош. Гръцката дума за строг тук е груб, неблагодарен, несправедлив. И обикновено си такъв, защото си крадец. Казвам, задигаш това, което не си положил и женеш, което не си посял. Какво е това? Това си е кражба. Вземате реколтата, за която не сте работили, за засаждането и вършат черната работа слугите ви, вие ги експлоатирате. Ти си виновен за това, че нищо не направих с тези пари, които беше дал. Ти си толкова строг, ако бях ги загубил. Този човек очевидно не обичаше царя. Очевидно не искаше да го почита и не се интересуваше от каузата му. В принцип нямаше и връзка със своя благородник. И си мисля дали има хора и днес, особено в църквата, които идват на църква за някакви цели. Собствени, за някакво благоприятно развитие на нещата, на живота им, на служението или за нещо друго. Това е фалшивия последовател. Той не поема отговорност. Или ако поема отговорност, той не изпълнява това, което е поел като ангажимент. И царя обикновено го знае. Никой истински вярваш не би постъпил така. Като него. Никой истински вярваш не обвинява своя Господ. Не го нарича лъжец, крадец, експлоататор. Никой истински вярваш не декларира липсата си на любов към царя. И никой истински вярваш не нарича своят цар и Господ, че използва хората си за гнусна, егоистична печалба. И затова царя му каза стих 22. От устата ти ще те съдя, зли слуга. Знаел си, че съм строг човек, който съдигам това, което не съм положил и жена, което не съм сял. 23. Тогава защо не вложи парите ми в банка и аз като си дойдех, щях да ги прибера с лихвата. Логично. Ако си имал някаква минимална загриженост към мен, към парите, защо не отиде до банката? Тогава след като се бях върнал най-малкото, щяха да са дори повече без да правиш нищо, щяха да са повече пари. Нямаше нужда да ги слагаш в кърпа, нямаше нужда да се притесняваш дали ще ги изгубиш или не. Но явно този човек не се интересуваше благородник. Между другото, Господ даде на 10 човека мнаси, спомняте ли си? А историята е само за трима, но в тях е описана на всички категории, които ще разгледам.
не ни казва историята какво става с другите седем, но те са подобни на тези. Този беше безразличен, воден от свои корисни неща, може би служеше на царството само заради някакви неща лични, искаш да се мотая покрай царя, покрай другите поданици, другите 10, когато беше нужно. И стигаме до 24 стих. И рече настоящите до него: вземете от него насата и дайте я на този, който има 10 наси. 25. Рекоха му: господарю, той има вече 10 наси. Мисля, че благодатта е винаги скандална. Учениците веднага прекъснаха Исус, казаха: чакай. Дори в скоби, рекоха му, значи тук някой се намества. Не е историята. Господарът ти се объркал нещо. Що преди малко дайде 10 наси на това първия? Как така още му даваш? И си мисля, защо трябва да сме винаги такива хората? Защо трябва да имаме някакво мислене, което си е наше, правилно? И защо трябва да прекъсваме и да си казваме нещо, което е толкова характерно за човешката природа, като наша справедливост? Но така действа благодатта. Получаваш нещо, за което не си се трудил, той се умножава и Господ не е свършил с вас, той ви дава още. Така действа благодатта. Това е дума, която по принцип трудно се превежда, трудно се обяснява. И тя не е дума, тя не е действие, което спира, което намаля. Тя не е умираща, тя е безкрайна. Господ му каза: ето, давах ти пари, поставихте на региони, 10 града. Чакай, не съм свършил. Имам още за тебе. От друга страна, в 26 стих се казва: казвам ви, че на всеки, който има, ще се даде, а този, който няма, от него ще се отнеме това, което има. Няма значение колко имате, вие ще получите повече. И така, обаче друга част, 26 стих казва: а този, който няма, от него ще се отнеме това, което има. Ако някой си мисли, че нещо е заслужил сам, ще му бъде отнето. Какво се отнема? Всичко потенциално негово. Възможност, привилегия, позиция. И обикновено след като се отнеме това, човек се превръща в безполезен човек. Безполезен човек. И така, тук се срещнахме с хора, които изповядват Христос. Понякога. Свързват се с църквата. Заобиколени са от братя, сестри, привилегии, възможности и дори влизат в служение. И почват да служат. Но най-вероятно за свои цели и интереси. Те не се интересуват от царството, те не се интересуват от царя, нито от Евангелието. И не искат да почитат своя цар и Господ. Нямат любов към него, те дори не го харесват. Те си мислят, че този цар е твърд, неблагодарен, строг, суров и дават трудни правила, които трябва да следват. Това бяха фалшивите. И накрая приключвам с враговете, третата група. Стих 27. Господ се справя с тях и казва: а на ония мои неприятели, които не искаха да царувам над тях, доведете ги тука и посечете ги пред мене. С други думи, убийте ги. Посечете ги. Силни думи. Аз за това казах и в началото, че вие сте в историята. Защото вие сте или верни, или фалшиви, или сте Божии врагове. Но и в трите случаи Исус ви притежава. Господ ви притежава. Царя ви притежава. Защото той е цар на целия свят. Господар на целия свят. Той е суверен на цялата планета. Това е негово творение. Вие живеете в неговия свят. И не искате той да царува над вас, той все пак го прави. Ако искате да сте след верните, верните му слуги,
Повярвайте в Господа. Предайте на живота си на Него. Ако сте го направили, служете го на трона на вашия живот. Нека царя да седне на трона. И тогава ще бъдете възнаградени с духовни подаръци. Ако се криете някъде сред фалшивите, искам да знаете, че ще дойде денят, в който ще бъдете разобличени. И тогава всичките ви фалшиви намерения ще излезнат наяве и ще бъдете вечно загубени с върговете на Христос. Награди за верните, отхвърляне за фалшивите и възмездие за враговете. Всичко и всички са под суверенитета на царя. Ти от коя група си? В коя категория попадаш? От кои си? Нека да се помолим. Исусе, ние сме Твои. Ти ни познаваш, Боже. Ти си ни създал, Ти си ни сътворил. Ти знаеш сърцата ни, Ти виждаш всичко, Боже. Искаме да сме Твои верни слуги. Искаме да живеем достойни живот, който да почита Тебе, да почита Царя. Господи, ние сме слави някакъв път. Ние достойни да се наричаме Твои поданици, Господи. Но знам, че Ти ни направи достойни с Твоята жертва на кръста. Господи, благодаря Ти, че Ти дойде, за да потърсиш мене, Господи. Благодаря Ти, че Ти си тук, за да ме спасиш. И Ти си го направил вече. Благодаря Ти, че остави славата Си и дойде, Господи. Благодаря Ти за Твоята основна цел, да свършиш делото на спасението. Защото, както четем в Лука, Ти си спасителят на света, Господи. Няма друго никое име, чрез което може да се спасение, Боже. Господи, всяко коляно ще се преклони. Ние Ти благодарим, че сме Те познали от ранна възраст. Че няма да бъдем, Господи, вечно погубени. Господи, моля Те, следиш сърцата ни, всички фалшиви намерения, всяка маска, която слагаме, Господи, по някой път, да изглеждаме достойни, да изглеждаме верни, Господи. Моля Ти, Господи, и за тези, които Те мразят. Господи, откривай се. Показвай любовта си към тях. Показвай това, което си Ти. Ти си любов, Господи. И нека да познаят, че само Ти можеш да ги спасиш, изкупиш и промениш, Господи. Нека да смениш тази омраза, тази ненавист, Господи, в любов. Любов към Тебе и към другите. Благодарим Ти, Татко Святи. Обичаме Ти. Амин. Благодаря ви, че бяхме заедно. Насърчавам ви редовно да посещавате YouTube канала на нашата църква. Ние качваме нов материал и нови ресурси всяка седмица. Бог да ви благослови!